Той падна и ти падна. Паднахме и двамата в водата. Оле, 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 оле. Браво, тук. Как е? О! Голямо! Спадането! Ето, вътре. Жабък. Жабък, ласткаст. Калинката. Анпак. Браво, Бруталика. айде вече ти ги имаш. Макси, Иванчо. Отиват после в кутията. Да се заредим и да ги започваме, а? Комата му зад. Средногорка. Ред всичко. Запащаме. Айде, да ги започваме. Здравейте, хора! Днес ще открием кефалския сезон до 500 метра над морска височина. Ето го и бата Апостол. Здравейте. Заредихме, наявахме се и сега е време да започваме риболова. Дано да имаме някакъв успех и да изкараме някоя така по-трофейна риба. Сега ще видите снимки как аз закрих кефалския сезон с един кефал 53 см на река Марица в град Пазарджик. Никога не бях очаквал това. Когато бях на риболов, отидох за около няма и 2 часа, колкото на майтап. И викам, айде, ще си взема пърчката, нали, да се разходя до реката. Борбата беше епична и никога не бях вярвал, че в града ще успея да хвана толкова голям кефал. Миналата година ги виждах такива доста големи и успях да закача дано. Днеска да имаме някакъв успех и да открием добре сезона. А вие, ако попадате на този канал, това е канал за спининг риболов. Може да се абонирате за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам новите ми видеа. Сега да се оправяме и да ги започваме. Айде. Айде. С бата Печо имаме едни подаръчета. Новите Жабък Ласткаст, новата българска марка. И сега ще се опитаме да ги разловим. Да. Много як воблер. Наистина има много добра игра и държи доста добре в течение, така че дано да имаме успех. И наистина воблерчето е уникално. Ето го и жабето. Много яки воблерчета и нямам търпение да ги разловя. Сега виждам, че скачат доста рибки. Ето тук отпреде. И дори от риба. Дано да имаме успех. Започваме ги. Пожелаваме им приятно гледане. Браво, той е супер. Браво. Идеален кефал. И сам се Първия. Браво. Трябва да го видим. Айде, първата буца. Браво на тебе. Супер. Ето хора, 25-30 санта. Да. Човек бати вълната направо отзад. Браво, тук. Как е, как е? О! Голямо! Спадането! Гледай го, ау, откачи се! 40 отгоре! 40 отгоре! Чак такъв голям кефал, 40 см със сигурност и нагоре беше на яре тифрещчето. Цялата H4 и не се точно отдолу е там под колата. Винаги съм имал там успех. За мен е там отдолу. Цялото адреналин е много метна. Има взе направо със спадането, видяхте? Право брутален. О! Удария, видяхте, хора? Удария и пак не можа да се хвана. Браво, ти се разписа. Ева. Може да са получили глуп, а? Да. Тримата фанахме по една рибка, е такава спортна. Той побутва сам. Ай. Браво, те. Дай 5. Браво. Браво, О! Как бута само, гледай. Ето го, вътре. Да? Аз ти казвам, че следва. Откачи се. Забързах му клатушката, притвичнаха и директно я взе.
Ма, гледай колко се тъна. Чакай само малко, не. Скара единия крак, ако можеш поне. Оле. Дупка не е ми. Аз ви кам. Той гледай, той още се тъва. Поне 1 метър се тъна. Дай. Браво е. Бягай оттам, бързо. Хора, за това трябва да се внимава. Тук се вижда все едно, че е пясък, но вижте. Тук тръгва много се затъва и е страшно опасно. Ти бая си се тъна обаче. Метър и нещо. Бързо минай тук, бързо. Трябва да се върви бързо, защото не се затъва. Виж на бата просто как затъва и тук. Малките само бутат клатушката, по-големите директно си я взимат. За съжаление, той, който видяхте, хубавия големия ми се откачи на клатушката. А сега клатушката е най-успешна. Но да тръгнат и на воблери, защото на воблер риболов е най-як. Продължаваме. Ето хора, кефалчето. Пак на клатушката. Ай. И то бе, ето пълк. Да бе. Не го магаш. Да, и слънчак фанахме. Ето. Еко е. Браво. Всичко лови гамаров са помежду другото. Абсолютно. Айде, пускаме. Браво. Я, какво сте набарали? Охо. Какво е това бе? Десерт. О. Охо. Леко. Майко, това дърво е голямо. Голяма е. Ама вен си е рибар, аз го сетих. Верно. О, кефал е това, брат, кефал! Гледай го! Браво, бе! Браво, бе! Това са кефали, матко. Пускам го. Да. Ето го. Риболов, а? Още да, шарен риболов. Ето го хора и костурче Рингото. Страшен кеф, костурче. Айде, връщаме. Браво, бе! Браво, Апо. На какво? На клатушка. Това костурче ли е? Браво, бе! Добро, да. Ето го. Отново. Рингото. Ринго 1.8. Оп. Виж как си го е взел уставно. Не. Направим една снимкица. Е така. Браво, бе. Айде, пускаме кефалчето. Супер. Ето я. Успешната клатушка. Яра Ринго. Миди 1,8 грама. И даже манак. Къде си? Отсреща от дървото. Спадането му удари. О, пак! Спадането му взима. Спадането, хора, видяхте ли? Второ мятане, втора риба. Един пак дали ще повтори. Там. Вътре. Браво, бе. Кутур. Майче. Това направо на буксир ще го изкарам. Това не му са. Помисли какво му стана. Кефалче. Дребно. Затова не мога да се фанат. Айде, бягай. Бързо мятай там. Браво, бе! Откачи се. Нещо. Зимни клатушки. Виж къде се ето, другата страна в това. Ягичка Марк. Не, тя е 2,6 грама. Да. Пирика мор. Моратка, мор. Айде. За сега, хора, се получава някакъв риболов. Има рибки. Видяхте, шарен риболов, костурчета, кефали измъкнахме.
И... Красота. Ей, браво бе! Красота. Отдеве на мен е такъв Вие човек. Колчев, колко перията ми. Красота. Откачи се. Его е. Аз си казвам, че тук има хубави костюри, Петьо. Давай на мен, отдеве такъв ми тръгне. Браво. Сир днеска. И какво? И какво сега? Не един. Не един. Голям сир. Той падна и ти падна. Паднахме и двамата в водата. Колко пет пъти съгна. Надяваме се да го имаме за слето. Това Ще го батерията видите. кара в половин час. Не. Това ще бъде за днешното видео. Много забавно беше. Дойдохме малко за пастърви. Аз първо ще зареда моите, тогава ще направим такова. Хапнахме сливи, черници, Всичко. поне не Диви останахме череши. гладни. Сай череши създава. Всичко. Беше яко. Аз се мащам от тук, а не ни стрелят. Фанахме някой кефал и беше яко. Премина доста добре. Горе-долу. Много екстремен риболов. Клатушките бяха успешните примамки и на жабъчето се хвана един хубав кефал. Ако видеото ви е харесало, ударете един лайк и се абонирайте за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам новите ми видеа. Не можах да покажа как хванах кефала на жабъкчето, защото спря камерата и падна батерията, за съжаление. Но след това включих и после сложих втората батерия и успях да ви покажа как пуснах и кефала. Това ще бъде за днес. Чао и до нови срещи! До следващия път.